Здравейте, уважаеми зрители, започват юбилейния 30-ти кръг от втората Бундеслига. Падерборн посреща тимът Алемания Ахен и в момента Падерборн се намира на последната позиция с поредица от загуби. Дали този път Ахен ще им върне услугата? Това е въпроса. Падерборн схема 4-2, имам предвид от миналите сезони, когато винаги Ахен са били в поредица от загуби да победят Падерборн. Така, Падерборн схема 4-2-3-1, на вратата Айлхоф, пред него са Шмик, Малтриц, Мор, Висинг, дефензивни халфове са Крюше и Палионис. Халфовата атака ще се води от Клод, Меха и Бургстарер, а на върха на атаката е Тейлор. Ахен също с схема 4-2-3-1, на вратата е Хамид, пред него са Фалкенберг, Копара, Вито и Скарц, дефензивни халфове Синьори и Паневич, Ларсън, Мой и Тонев и на върха на атаката Перея. До момента 9 победи, 3 равни 2 загуби на Ахен като гост, 22 на 10 голата им разлика. Иначе на този стадион 3 мача, една победа за Падерборн, 2 за Ахен, с по 1 на 0 с всичките, т.е. 2 на 1 гола разлика в полза на Ахен. И общо 4 победи за Ахен, 2 равенства и 1 загуба, и 1 победа за Падерборн. Гол разлика 8 на 3 в полза на Ахен. Трудно допускат гол срещу Падерборн. Да видим как ще е днес. Скарт сега задържа. Девито веднага към Фалкенберг. Трябва сега стопката. Губия. Фейкшота не се получи, но спечелваме тъч. Дават ми още една възможност да го направя. Сега Тонев с нея. Няма обаче как Перея сега да даде на Тонев. Твърде много са просто защитниците на Падерборн. Скарц към Мой. И грешен пас. Игра с ръка ми се, че е на Тейлор. О, много насече тук. Така, сеньори. Ето го Паневич. Той към мой към Ларсън, който шутира, обаче топката дали ще излезе всъщност? Не. Така Ларсън ни остави. Да излезе вече в тъч. Сега Скарц подава към Тонев. Тонев вижда открития мой. Малко късничко. Сега Ларсън задържа топката, видя на влизащия вече Фалкенберг. Добре, е сгъстена защитата. Пасът е обаче към Перек, който трябва да вкара гол и го прави! Гол за Ахен! И ето че картофените бръбъри излизат напред в резултата. Твърде е сгъстена, просто защитата на Падерборн ще 100% ще е... Разчитат само на контратака. Но ето че в момента Ахен им поставя задача. Да видим какво ще направи. Мой не се спря. Тонев към голмайстора Перея. Той към Тонев, да видим. Малтрит се справя. И отново топката е избита в тъч. През миналия сезон на този стадион просто беше кошмарен за Ахен в боя. През целия матч... Всъщност целия матч се игра пред вратата на Падерборн и в 90-та минута при една атака за Падерборн така победиха. Всъщност Падерборн... Удара сега много беше малък ъгъл, почти невъзможно да се отбележи.
след това с 10 човека на собствения стадион на Тиволи. Ахен победи с 3-1. Идеме сега Малтриц. Отнема Перея. Малко суматоха се получи. И сега Скарт възможност за хубава контратака. Ето че мой. Не успя обаче австралиеца. Браво! Също спечели тъч и то близко до вратарското поле на Падерборо. На сега Перея много добре щеше да стане, ако беше пуснал към Ларсън. Но човекът, който го пазеше, каза не. Да видим сега. Естествено, опасност тук ще бъде към Висинг. И фал в полза на домакините. Добра възможност. Брауншвайг изравняват, пък Фрайбург. И Хамид боксира. Извън опасност е вече топката. Търхотно. Ох, колко малко не достигна на Перея. Палиони си сега. Бургстарер. Сега ще изчака ли? Или... Да, също си изчака. Ларсън, той подава към Перея, който ще се опита да навлезе. О, много играчи станаха. Виждате каква защита само е тази на Падерборн. Дали Перея ще упрежди отново своето... Ето, прави го точно така! 0 на 2 за Ахен. Ето, че Перея вкарва втория си гол за този двубой. И показва ясно на всички, че е в много добра форма. И ето, че нещата вече започнаха да стават много, много добре за Ахен. Добри за Ахен. Сеньори, ужасен пас. Мой сега подава към Перея. Удар сега право в ръцете на Елхов. 3 минути ще бъде продължението в първото полувреме. И всъщност това е първият матч на този стадион, в който има повече от един вкаран гол. И така 0 на 2, след двата гола на Оберто Перея през първата част. Ахен води убедително. И показва, че определено ще е сред претендентите за влизане в Бундеслигата. Тук боксирането на Хамид иначе брал на Оберто Перея. Два гола по идентичен начин станаха, само че втория беше доста по-безкомпромисен. Ще се видим вече през втората част. Само да кажа, че през този 30-ти кръг е дербито между Енергий Котбус и Бохум. Така че е много важно да видим какво ще направи Ахен. Перея сега към мой. Той веднага търси Ларсън. Ето го мой Тонев. Почти удар от движение. Нищо интересно. Комфортна е тази обаче преднина за Ахен. Естествено много ще... Хей, Палионис, добър финт. Ще е интересно и как ще завърши матчът между Енергий Котбус и... Богом да видим само тази ситуация. Оо! Дано да няма червен. Мисля, че няма да е червен картона. Но видяхте, че Брауншвайг изравни на Фрайбург у дома. Аз ви казах просто, че Брауншвайг изобщо не са за подценяване този сезон. Просто играят много, много добре. И не случайно бяха тези два хекса с Ахен. Също с Ахен нямат победа срещу тях от много отдавна. От първия сезон още Девито.
получава жълт картон. Не успяха сега да се... Ще има фаул точно така. Може би червен картон или не? Не. Доган влиза на място на Малтриц. И все още няма да бъдете завършени смени. Отново Хамид буксира. Да видим сега какво ще стане. Хамид спасявата за топка. И Тонев изчиства в тъч. Браво на Хамидта. Два пъти успя да спаси вратата си. Даже не мога да вярвам, че Падерборн в момента упражняват натиск. Брукстайлер. Продължават домакините да владеят. И Паневич се намесва добре. Ларсън сега към Перея. И за жалост Перея не дава отново добър пас. Трудно подава Перея. Съвсем друго чувство, когато подава, например, Тонев или Ларсън. Сега отново бавно се изнесе тази атака. Страхотен фит на Тейлър. Да видим какво ще направи Тейлър. Дали ще се... Полакоми не го направи и ето че сега започва контратака на Ахен. Страхотни минути за домакините. Синьори сега... Отново грешка на Перея. Крюше. Клоц. Продължава да владее Клоц. Няма и той на кого да подаде. Отново грешка. Припасвате Брукстайлер сега към Клоц. Меха сега. И Фалкенберг се справя чудесно в тази ситуация. Синьори малко като крило го изживява в момента. Паневич. И ще бъде вече извършена смяна в състава на Ахен. Бьорвен влиза на място. Горнел всъщност ще поиграе малко на място на Перея. Тоне ще напусне, за да влезе на негово място Ферейра. И Миноти на мястото на мой. Другите мисля, че ще се изправят. Вемер пък влиза на мястото на Клоц за състава на домакините. Ето го Горнел. Пасът към Ларсън е успешен. И Горнел не успя да даде тази топка към Миноти, ако не се лъжа. Ето Миноти към Ларсън. Ао, към Синьори е това. Ето го Ларсън, шутира Шмик, избива топката. И възможно сега за домакините 2 на 2. И Девито връща към Хамид. Съвсем спокойно. О! И тук трябва да имаме фаул. Точно така. Много грубо нарушение. Май това е последната смяна вече в състава на домакините. Тейлър напуска, за да влезе на неговото място Бертелс. Всички играчи на Ахен са покрити.
Браво на Горнело. Добър пас към Синьори. Синьори сега към Ларсън. Не успя да мине паса на Ларсън. Край на този двубой. Ахен печелят с 0 на 2 визитата си срещу Падерборн и вече са с една стъпка по-близо до класиране в топ 3, обаче трябва да видим естествено как се завършили и другите резултати. Мачове, Енерги Котбус особено много интересен срещу Бохум. Дано Енерги Котбус да са победили или по-скоро Хиксът е по-удачната, тъй като са по-хубаво ще, защото ще могат да влязат в топ 2. Фрайбург пък бяха един на един срещу Брауншвайгта по времето като гост. И така Алберто Перес се вкара двата гола. Той трябва да бъде естествено играч на матча. Без компромисни голове. Хамид също на добро ниво днес. Наложи му се няколко пъти да изчиства топката. Естествено Падерборн вече далечни са от класата на Ахен. И това също след петата поредна победа за Ахен. За още последните 7 матча са много добри с тях. Взеха 22 точки само от тях. 19 точки, извинявам се. И така. Осемвиши се оценка за Перея. 7,80 за Мой. Това е много добре, за да влезе той във форма. 6,90 за Ларсън. Той не в този матч обаче не се представи на очакваното ниво и Фалкенберг, които много добре играха на матч. 2 на 6 ударите, 1 на 5 в чертанията и 4-4 на 6 в водена топката. Един корнер за домакините. Мюнхен 18-60 загуби домакинството си от Ханза Ростък с 0 на 2. Доста лош мач за тях. Ингулштадт Динамо Дрезден 0 на 2. Виждате Брауншвайг изненада кръга. Фрайбург 1 на 1. Енерги Котбус все пак победи Бохум с 1 на 0. Ауе Карлсру 1 на 1, Фюрт, Дюсселдорф 1 на 2, Дуйсбург разби 4 на 1, ФС Франкфурт, това е добре за тях, най-сетна победа за тях. Динамо Дрезден, офизиан се Унион Берлин, Санкт Паули 2 на 0. В класирането 68 точки за Енерги Котбус, по 67 за Фрайбург, Алемания, Ахен. Останаха 12 точки, а Бохум са вече на 8 от Ахен. Вече сме все по-близо до това да видим Ахен в Бундеслигата. Естествено, ако успеят да влязат в топ 2, защото третото място не е изобщо сигурно. Добра защита, добро нападение. Иначе Бохум виждате с 59-49 за Дюсбург, 47 за Дюсселдорф. Общо взето надолу пък е ясно. Значи 8 точки са това при победа на... Всъщност при победа на Алемания Ахен срещу Бохум. Ахен ще се класират, но само ако стане това е даже при Хикс. Мисля, че ще стане 13 гола, иначе за Перея Дометева през сезона. Така, следващият матч мисля, че е срещу Карлсруе у дома, точно така. И след това гостуване на Бохум. Ще видим, много ще бъде интересно. Победа задължително ще търсят Ахен от дома срещу Карлсруе. Сега нека да отидем към склад репорта. Виждате в добра форма е Хамид, това е страхотно, винаги е добре. Фалкенберг е вдигнал още едно, плюс едно, плюс е вече 71. Така и Кеопара може да е достигнал всъщност потенциала си, а той е все пак и на 26 години. Деца вика почти завършен футболист е. Така. Баланса на карта се е подобрил. Панеме, че може би се достигнал и той със своя потенциал. Само не видях формата. Ларсън не е чак толкова добра форма, но пак е много добър играч. Ооо, Тоне вече е 74. Задължително ще го пускам. Продължава да се развива този човек. Направо ме изумява. Този сезон е много, много добър за него. Алберто Перея в физическите показатели продължава да вдига. Фейшхамел вдигнал още едно оверал, 71. Така. Това общо взето, надявам се да ви е харесал клипа. Ще се видим вече в следващия, където Ахен посрещат Карлсруе за победа.